1 октомври пенсиите бяха повишени. Така, например, човек пенсионирал се през 96-та с 35 години осигурителен стаж и индивидуален коефициент от 1,5 се очаква да получава с 136 лева повече. За съжаление, част от тези пари вече са изядени от инфлацията. Как ще продължим напред и най-вече през зимата? Коментираме сега с доцент Виктор Йоцов. Здравейте и добре дошъл. Здравейте. Искам да поговорим с вас за това и как парламента трябва да подходи при съставянето на бюджета за 23-та, но да започнем с това дали с увеличението на пенсиите хората с надпенсионна възраст и хората с по-ниски доходи, които получават различен вид добавки, ще минат по-леко през зимата. Да, със сигурност ще бъде малко по-леко. Тук трябва да отбележим, че това беше едно доста отдавна чакано преизчисляване на пенсии. То имаше едно декември 21, но сегашното, което от октомври, беше по-сериозно. Резултатите обаче, колкото и да изглеждат на пръв поглед добри, т.е. повишение от порядъка на 8-9%, но в крайна сметка, като си дадеме, като се сетиме, че инфлацията за този период натрупаната е вече 18% някъде, очевидно... Ръста не догонва инфлацията. Очевидно ръста на пенсиите отново изостава. Но така или иначе, това повишение на пенсиите и това, че те вече минаха над 700 лева средната пенсия, някъде около 720, все пак ще подпомогне особено най-бедните слоеве. Сега, обаче, какво да правят останалите, имам предвид работещите, чието доходи няма да се повишат от 1 октомври? Те как да се справят? Само със свиване на разходите ли? Най-лошата рецепта е със свиване на разходите. Обикновено рецептата тук е да се потърсят нови източници на доходи, когато има такива затруднения. Защото спиралата от непрекъснато свиване на разходите до нищо добро няма да доведе. Въпросът имаме ли дали икономиката предоставя такива възможности за допълнителни доходи? Последните анализи показват значителен ръст последните месеци. Значителен, чак не мога да кажа, но има едни положителни данни и в външната търговия, и в производството, особено в индустрията. Сега имаме едни подозрения, че до голяма степен това е свързано с военно-промишления комплекс и с събитията около нас и необходимостта от производство. Дори днеска, мисля, че прочетох информация, която доста така подчертава това, което казвам, че Арсенал търси да назначи нови 1000 души работници. Очевидно в този сектор на индустрията, което се отразява и в цялата промишленост и на практика и в брутния вътрешен продукт, има сериозен проблем. Както и в производството на ток също. Както и си. Но там ефектът е по-скоро в ценови, не е толкова в физическо нарастване на обемите. Ще докато има ли, обаче, тук имаме и физическо нарастване. Казвате, свиването на разходите е най-лошия сценарий. Ще има обаче и хора, които, за да могат да се справят през зимните месеци с сметките, ще опитат да вземат различни заеми. Това спасение ли е в тежките месеци? Какво да ви кажа? Това е отчаяние. Тоест, заем, когато се взима за потребителски нужди, за да закърпиш бюджета до края на зимата, не е добро решение. Означава ли това, че новото народно събрание, едно от нещата, с които трябва да започне работа, е да помисли за хората с най-ниски доходи и нови компенсаторни механизми? Да, повдигате една много сериозна тема. Много ми се ще да вярвам, че новоизбраните депутати ще намерят в себе си силата да седнат на една маса и поне, както миналия път, поне да направят един бюджет за следващата година. Компенсациите наскоро бяха продължени с още 3 месеца от служебното правителство. Техният размер вече става застрашаващ. Става въпрос за понад 1 милиард, 1,2 милиарда на месец, което прави в годишно изражение близо 15 милиарда лева. Това ли е обяснението за стопяването на излишъка, който редовното правителство каза, че остава? Разбира се. И не само това. Да не забравяме, че малко преди изборите служебният министър на финансите, госпожа Велкова, направи една доста стряскаща прогноза, че базовия сценарий, т.е. ако не се променят политиките, означава, че през 2023 година
бюджетният дефицит ще надхвърли 11 милиарда лева. Или, което прави горе-долу между 6 и 7% от брутния вътрешен продукт. Това нещо е недопустимо. И ако не се вземат мерки, така че поне компенсациите, тези, които сега се дават на калпак, да се преосмислят, защото това е просто позорно. Не може да се дават, примерно давам пример с Лукойл, не може да даваш компенсации и на Лукойл, който в момента има преди компенсации за тока, който в момента има някакви грандиозни печалби. Това не е оправдано. Тоест, тези компенсации трябва да се таргетират. Не може да се дават на калпак и те вече да стават понад 1 милиард на месец. Има фирми, които съвсем спокойно могат да прехвърлят на потребители и по-нататък по веригата тези повишени разходи, които имат за ток. Има други, които не могат. Да, тези, които не могат, трябва да ги компенсираш. Въпросът, ако говорим чисто за подпомагане на хората с най-ниски доходи, как би могъл да действа тук парламентът и може ли въобще да се мисли за такава мярка? Там също е въпросът, че от дълги години се говори за това, че ние трябва да имаме някаква база данни, в която да има описани кои са хората, с които имат нужда от такава помощ. Говорим става за въпрос и за енергийно бедните говорим, и за социално нуждаещи се, а не както отново се раздаваха и преди, си спомнете, пенсии, нали, на всички по 50-60 лева. Няма нужда на всички с една и съща сума. Дори има хора, които взимат и максималната пенсия, която между другото и тя се повиши сега и вече 3000 лева. И на тях ли да даваме помощ? Въпросът обаче, господин Йоцов, е в това, че и аз и вие много добре знаем, че има сред работещите сив сектор, който получава пари под масата. Тези пари са абсолютно неизмерими и вероятно част от тези, които биха декларирали, че са с нисък доход, всъщност получават и такива пари. И ако този доход е легализиран, те ще излязат от тази група. Нали така? Абсолютно сте прав. Но трябва да кажем и нещо друго. Сивия сектор, разбира се, не е хубав. Той крие доходи от бюджета, но сивия сектор, трябва да си признаваме, че всъщност дава на много хора поминък и те оцеляват. Да, наистина ние трябва да положим усилия така, че да ги извадиме тези хора. Това трябва да има и промяна и в бюджетната политика, и в доходната политика. Но нека да не го охулваме сивия сектор изцяло, защото той дава препитание на десетки хиляди хора, които оцеляват в тези тежки условия. И като говорим за приоритети в работата на новия парламент, колко спешно според вас трябва да започне работата по бюджета за 23-та, с оглед на това, че вече приближаваме средата на октомври. Значи всъщност подготовката на бюджет 20 и за следващата година започва още в февруари-март. И тя е в ход. Въпросът е, че има някои неща, които са политически решения. Иначе си има и чисто технически неща, да, които са... Да, знаете, че бюджета трябва да мине през комисии в парламента, през няколко четения. Това е вече зала... Значи, вие говорите за втората приемането. Фаза. Имаме подготовка на бюджета и неговото приемане. Ние със сигурност за приемането на бюджета ще закъснеме. Той по закон трябва на 31 октомври да се вкара в парламента да се гледа. Това е абсурдно, ми се струва сега. То първо да видим дали ще се сформира и вече работещ парламент до 31 октомври, защото знаете колко бавно миналия път, колко бавно се сформираха комисиите. Какво казвате? Че има особен риск да влезем в 23-та с една 12-та от бюджета за 22-та? Това за пореден път и това вече. Не знам да, за кой път ще стане. Обстоятелствата в януари 22-та бяха много различни от тези, които ще са през януари следващата година. Така е, но единственият ни шанс е, ако новоизбраните депутати наистина седнат бързо на една маса и поне да ги съставят тези комисии, за да тръгне процеса. Аз ще ползвам израза на един бивш министър, който ни говореше за постна пица. Дали се връщаме във времето, в което бюджета отново ще изглежда по този начин? Ами, горчивата истина, че май натам вървиме. Защото за икономика, която не разполага с парична политика, с която да тушира инфлацията, единственият начин да се бориме с инфлацията всъщност е рецесията.
свиването на потреблението. Това ще натисне надолу цените. Трябва да го знаем и да го приемеме и да се подпомогне на най-нуждаещите се. Няма начин бюджета да е мазничък, ако трябва да използваме обратното на постното. Обратното. Добре, да, няма означава начин. Ли това, че чисто икономически погледнато и през някакъв опит за дългосрочна прогноза, доколкото в тази ситуация това е възможно, 23-та ще е пиково най-тежката в икономически план? Да, мисля, че тя ще е най-тежката. Надявам се по-нататък и конфликта в Украйна, войната, която там се води, да приключи все по някое време, което да даде някаква стабилност на енергийните пазари, така че да има предвидими цени и те постепенно да тръгнат надолу. Едва ли ще бъде рязко, но поне постепенно да тръгнат видимо надолу. Видимо и осезаемо. Евентуалното влизане в еврозоната по-скоро положителен или по-скоро процес, който ще подхрани инфлацията? Значи, аз съм привърженик на еврото от години. Мисля, че това е правилният път. Но честно казано, на този етап се съмнявам, че България ще бъде готова през 2024-та. Имаме една освен ако не се направи, както се направи за Хърватия изключение, тя не изпълняваше критериите за дълг, но се направи изключение. Ако се направи при нас такова, тъй като ние ще имаме проблеми най-малкото с инфлацията, ние не можем да я сведеме до Маастрихтския критерий, много е вероятно да имаме и с бюджетния дефицит. Което проблем. Какво казва? С дълга няма да имаме проблем, но с бюджетния дефицит е много вероятно. Че по-скоро 2024 в момента изглежда като невъзможно. За мен изглежда невъзможно, освен, пак повтарям, освен ако не се направи някакво изключение, да се вземе политическо решение. От гледна точка на Маастрихтските критерии ще е много, много трудно. Да, но това ще е един разговор, който ще изисква много тежки преговори. Да видим наистина как ще започне работа в парламента в близките седмици. Благодаря ви за участието. Така завършва и предаването днес. Останете с нашата програма.